Нали, че евентуално нали, ме смятат, като че съм тръгнал нали, и съм запалил партийния дом, нали, така нататък. Нали, съм бил в някаква група нали, за запалването нали, на партийния дом. И ме извикват, нали, викат ме в полицията и ми правят разпити и така нататък. Нали, явно искат да ми изкарат, нали, че съм един от попълвачите нали, на партийния дом, нали, че аз съм в основа и така нататък. Всъщност, някъде една седмица преди да станат тия събития, аз дигнах основното ядро от зелени патрули и заминахме на експедиция, Пирин, Родопите и така нататък. Тогава там останаха само 10 човека. Всички имаха индикации и Амадеус замина на поход тогава. Да, той казва, ние имахме... Но остави 2 палатки. Все пак имаше поддръжници от неговата партия. В този момент те са нещо като стежанти. Нали? Значи тези хора, които оставих там, пак казвам, това бяха така хора, които кандидатстваха да влязат в организацията, защото при нас се влиза с 3 месеца пробен срок. Нали? За доказване тезата, че пожарът е провокация на самата БСП, Тренчев и сподвижниците му се позовават на забелязаната през нощта на 26 август бяла светлина горе. А Тренчев, не Тренчев, Петър Дертлиев. Горе некъде свети. Ама горе са светили сините патраули или зелените патраули. Те са били горе, те са светили. Виждала се е синята светлина на зелените патрули, защото електричеството вече не работи, не изгони системата. Светлината била излъчвана от източник, използван от участващите в погрома лица от зелените патрули. Това всичко е доказано, документирано е. Най-специфичното нещо за уния времена беше факта, че не се познавахме. Никой не знаеше кой е. Беше като на барикада. Ние тръгнахме от улицата, от Южния парк, къде ли не. Идват при тебе някакви хора и казват, ние сме с вас. Даваш му възможност. За съжаление, по този начин при нас дойдоха много хора от службите, много хора предатели, много хора платени, за да бъдат при нас и да вредят. И това беше едно от най-важните неща, заради които и до ден днешен все още не може да се оправим с хората от службите, с досията и така нататък. Доказателство имаше вече срещу хората на Саман. Единствено. Някои от тях условно може да се превръщат като доказателства срещу Тренчев, да той казва тази фраза, че ако долу се 11 часа не махнете звездата, ще щурмуваме. Тренчев каза нещо подобно. Макар че в интерес на истината, по време на когато ме разпитвах, аз изобщо отрекох. След друг е въпросът какъв контекст го е казал, че имаше ултиматум, имаше. Но какъв е контекст, защото най-често се казва, че е дал предупреждение и призовал за щурм. Аз не мога да кажа дали е призовал за щурм, дали е казал ако не го изпълните, дома ще бъде атакуван, защото голяма част нещата бяха неуправляеми. Ще ви кажа и как един западен вестник го коментира, че ако доктор Тренчев е запалил партийния дом, той щял да изгори до основи и ви го казвам, че 1:1 е така. Ако аз исках да им организирам едно запалване, сега там щеше да е градинка и да играете като на Бастилията, канкан. Това е положението. Реално изиграва ролята на знак. Иска или не иска Тренчев, то си беше като знак. Аз бях в екипа, който го разпитваше доктор Тренчев. Той признава, нали, че това не е било правилна линия на поведение тогава, но каза, целта ми беше да успокоя нещата. Но ефектът е обратен. Няма да спестя пък другата истина, на която съм свидетел, на която стана пред очите ми. Значи бяхме с доктор Кръстев и по някое време доктора ме извика, вика, Тренчев е оттатък от към Тондуков. И отидохме с доктора и Тренчев беше с този професор Сепетлиев. Сепетлиев.
Значи бяхме четирмата и съм свидетел на разговора категорично. Когато Сепетлиев разви идеята и Тренчев ни пита какво мислим по тази идея, значи казах му тогава категорично, че подобно нещо въобще не трябва да лансираме и въобще не трябва да мислим даже за такова нещо. Става дума за това, че значи Семерджиев да обяви военно положение. И според мен разговора с Семерджиев в телевизията по-късно се е състоял. Аз мога да поема, може да загасите, когато почнем, ако почнем. Вижте, аз продължавам президента, него си е последната дума. Но кажете каква? Парламента, да разпуснете парламента, нали да бъде явно не върви работа. Не върви работа. Вие искате аз да поема за ангажимент за разпускане на парламента. Аз да поема обещание. Моля, документирахте ли го всичко това? Благодаря ви. Аз такъв ангажимент не мога да поема. Това означава въвеждане на военно положение. Аз такъв ангажимент и такава отговорност пред българския и пред историята на тази страна не мога да приема. Но може да бъде фиксирано, че до това да Тренчев и неговите приятели желаят президентско управление, военно положение. Не, точно така. Военно положение или не е. Слушал съм няколко пъти тази негова интерпретация на ситуацията в телевизията, където, ако не лъже памет, Тренчев и не помня кой още са му предлагали да обяви разпускане на парламента и своего рода военно положение. Президентско управление. Аз смятам това за абсолютна дивотия. Абсолютна дивотия. И го казвам съвършено откровено. Аз смятам, че в условия, че в тогавашния момент нямаше условия за такова нещо в България. Ако това беше станало, това означава гражданска война. Това означава кръв. Аз му казвах на генерал Семерджиев, ти си човек облечен във власт, намеси се, разпореди тук, органите на реда да предотвратят тая вакханлия, пожарникарите да гасят, милиционерите да отцепат района. Това му казах, ти си вице-президента. Президента си фанал една работа и някъде по Варна, нали? Министър-председател Луканов, не го знам на къде е избягал и така нататък. Единственият човек, който там се мутаеше в наличност, който има някаква власт, сега не казвам, че тази власт е кой знае каква, ама в такива моменти кой гледа правомощие, нали? Все пак е човек вице-президент. Заместник-председател, скоби вице-президент. Нали, и тази глупост да имаше по това време, нали, му казвам, направи нещо, разпореди нещо. А той от това нещо вади заключението, че аз съм го молил да направи държавен преврат. Кратунът. Айде, не военно положение, президентско управление. Нали? Но то беше по същество военно положение да обява. Както и да е. В известен смисъл това е прав. Защото какво значи при една парламентарна република да обявиш президентско управление? Това е равносилно на преврат. Друго е, когато се изменя Конституцията и се прави президентско управление с силен президент, с големи правомощия и той действа на базата на Конституцията. Никой не може да го обвини. Аз това, което съм искал, госпожа, и днеска го искам, защото за съжаление има остатъци от него. Това е да няма комунизъм в тази държава. Една отхвърлена от историята система. Една система, която никъде по света не даде добър резултат и я отхвърли самата история и човечество. Не, че мразя хора, има много народ, който се повлече по хуманно звучащите тези на комунизма и обърка комунизма с комунизма и в името на това станаха сумати идиощини. Но тази работа нас не отдалечи от цивилизацията. Цели 45 години абсолютно в противоположна посока вървяхме. Това е нещо, което аз винаги ще вярвам и съм дълбоко убеден. И заради това съм тръгнал и срещу комунизма. Но някой сега да се опитва да каже, че аз съм искал едва ли не добре с това военно положение. Какво да се направи? Какво да се направи? Да се върне комунизма ли? Цялата държавна машина си беше в ръцете на комунистите. Цялата. И цялата отговорност за това, което се случи, е тяхна. Най-малкото поради факта, че те са били оторизираните лица, авторитетите, институциите, които в този момент е трябвало да реагират, да вземат отношение. И това, този факт, който непрекъснато се повтаря, това очудваще отсъствие на всички в този момент.
Как пък така се случи,